Но това, което е по-важно всички да знаят, не само тези, които са запасили с повече билети, е, че има голямо разнообразие на транспортни документи в Столична община. Всеки може да избере това, което е най-подходящо за неговия начин на пътуване. Има карти, при които дневното пътуване може да ти е под 50 стотинки на едно пътуване, така че просто всеки трябва да подбере според своите нужди, според своята финансова възможност, най-добрия финансов документ. Най-добрият транспортен документ, знаете, намалява се цената на годишната карта на 365 лева, въвежда се карта Метроплюс, въвежда се тридневна карта, така че много голям избор от транспортни документи има всеки, който е решил да ползва градски транспорт. Колегите от Центъра за градска мобилност полагат много усилия последните дни за да подготовка. Знаете, само билетните автомати в касите на метрото са 160 броя, почти 200 са в трамваите, над 100 са в тролейбусите, така че това е голям брой билетни автомати, които в момента се точно пренастройват за новата цена на билета.